Един път почти участвахме в предложение за брак, а другия път направо си взехме главна роля. Здравейте! Докато изработваме множеството сърца, които сте ни поръчали, се включвам да ви кажа, че Свети Валентин е един от нашите любими периоди в годината, основно защото поръчате за любовта. Тук правим вашите послания, вашите специални пожелания, вашите обяснения към специалните, към любимите за вас хора. И тук е моментът, може би, за който се сещам да споделя, че един път почти участвахме в предложение за брак, а другия път направо си взехме главна роля. Казвам почти участвахме, защото имаше едно момиче, което поръча от нас QR купче, в което бяхме кодирали текста "Ще се омъжиш ли за мен?" Почти, защото тя все още не го беше взела купчето, а получи предложение за брак от съпруга си. Втори път, когато взехме главна роля, това беше с едно предложение с една от розите, които произвеждаме ние. Текстът беше "Ще се омъжиш ли за мен?" И в самата роза беше сложен пръстен. Повярвайте ми, беше наистина голяма емоция, както за нас, така и за човека, който я поръча. След това минаха на щанда ни и казаха, че момичето е приело, всичко е минало успешно и бяха много щастливи. Нямам обратна връзка от тях, надявам се, че сватбите и двете са минали по план, без излишно напрежение и хората са щастливи. Очаквам ви вас да направим вас щастливи и вашите половинки. Пишете ни или ни намерете на щанда ни в МОЛ София. Очакваме ви до скоро!